официален списък с въпроси, подготвен от Детелин Опров. Вчера вечерта ни ги получих. Първият въпрос. Какво конкретно означава нова национална идея и с какво се различава от досегашните концепции за национален идеал? Различието, че ние представяме идеал, който може да бъде измерван във всеки момент количествено. Новия идеал съдържа и нов фактор, степента на включване на гражданите в него. По-рано никой не е мислял, винаги се е смятал, че светлите умове командват света, но той говореше за интересите на многото хора и заради това в случая ние разширяваме не само това, че се измерва, поставяме параметри, които могат да се измерват, а пък слагаме и участие на степен на включване на гражданите в управлението. Следващия въпрос той пита: как си представяте функционирането на държавата, в която партийната власт е заменена с диалог между гражданите и институциите? При сегашното положение съществуват посредници, така наречените народни представители, които посредством законодателството и почти безконтролно от гражданите реализират личните си виждания и цели. Така аз си го представям. При нашия модел партиите и отделните тоталитарни личности няма да могат да узурпират властта повече. Представителната демокрация е неприемлива в днешните съвременни условия. Чакай само една секунда. Носител на обществени интереси. Какво е това? Такова животно аз не съм виждал. Това какво значи? Че той знае интересите на цялото общество, обработил ги, систематизирал ги и утре ги реализира на практика. Един човек има само собствени интереси, нищо друго. Откъде на къде той ще има обществени интереси? Освен ако за това нещо няма нещо друго. Желание там за власт и така нататък. Нали? Пари и какво ли още не. Но това е само декларация. Това не е същност. Тук стана въпрос за това. Другото, за идеята, само да се върна. Че новата идея е механизъм за постоянно преодоляване на целите чрез пряко гражданско участие. Тя не отговаря на въпроса каква България искаме, а на въпроса как да решаваме заедно каква България искаме. Ние предлагаме идея за съвместно съществуване в рамките на тая държава и управление, разбира се, на държавата. Ние не сме дошли да ви казваме как да стане. Ние ви молим да разберете основната идея и да, ако ви харесва, да участвате в нейната реализация. А как да стане, ще решаваме заедно. И това е смисъла на цялата идея. Дайте да обърнем внимание първо на въпросите тук. Все пак това ще го изпратим после на човека. Да. Защото така е по-правилно. Да. Само последния въпрос беше много интересен, той го каза. Какво очаквате от обществото, медиите и институции след днешното представяне? Очакваме да проявят интерес, да има обсъждане, мнение, участие и взаимодействие. Имате ли алтернативен вариант? Алтернативният вариант е на образованието и активността няма. Значи, хората трябва да бъдат образовани и трябва да бъдат активни. Няма алтернатива на предложената идея. Ние нямаме други варианти, освен хората да бъдат образовани, т.е. но пък на сила хубавост не става. Така че... Как? Той пита как смятаме да приложим това на практика, дали е революционен или как беше... Не успеем този момент. Да, еволюционен път. Революционният път е за хора, които са малко и искат да си наложат идеята и властта в обществото. Само те могат да използват революционни методи. Навсякъде, където чуете за революция, това означава, че някаква малка част от хора се опитват по някакъв начин да накарат другите да правят това, което те искат. Заради това много често се получава... Няма как по друг начин. И много често за това става революция, уж сменене на властта, сменихме Тодор Живков, дойдеха Лукановите, но сменихме Лукановите, дойдеха Първановите и така нататък, условно казано. Тоест,
ние трябва да смениме начина на взимане на решенията, а не самите личности, дори и с революция или с... няма да помогне, ако няма смяна на основите на системата. Така че давайте сега по въпроси. Така или иначе, изкуственият интелект се развива навсякъде. Състезанието върви, огромните държави се занимават, инвестират милиарди, трилиони вече инвестират в този изкуствен интелект и се опитват по някакъв начин да го яхнат, за да могат да управляват обществото чрез него. Но обществото трябва да се самоуправлява. Защото винаги някакъв такъв интелект ще реализира частни интереси, които по определение няма как да отговарят на обществените интереси. Това е нонсенс. Да, давайте въпроси. Швейцария действително е много интересен модел на функциониране на държавата. Те някои въпроси ги решават на референдуми, някои въпроси ги решават правителството, някои по-малки, по-частни въпроси. Явно тези въпроси, които са свързани с интересите на хората в цялата държава или с всички интереси на хората, ги решават с референдуми. Аз не съм живял в Швейцария, не мога да коментирам. Само знам как функционират. Референдума като дума, т.е. ние го виждаме като финален резултат от дейността на изкуствения интелект. Т.е. това е последната стъпка. Но изкуственият интелект не приема решенията. Т.е. изкуственият интелект готви въпросите, така да се каже, за референдума. Т.е. вариантите, които са възможни и които най-добре отговарят на интересите на хората. Т.е. той може да подготви 3, 4, 5 варианта. Ние можем след това да решим, че двата от вариантите могат да се съчетаят заедно, да се събират, нали, и така нататък. Но при всички положения неговата задача е само да ни представи обобщена информация за интересите на хората. А крайният, вече това, което ние взимаме като решение или като правило или като закон, разбира се, съгласува от всички хора. То трябва да се приеме от хората, вече действително в рамките на тяхните интереси. Всеки изразява само своя интерес. Тоест, референдума е последната стъпка от дейността на изкуствения интелект, така да го наречем. Но ние не му даваме на него конкретно. Референдума си е чисто технологична операция, какво ми харесва, 1, 2, 3, там или 5. Тоест, ще бъде технологията, ще подобри скоростта на тия референдуми, един вид. И много е важно да забележа нещо. Хората, които говорят, че може да се управлява с референдуми, искам да забележа едно нещо, което е много важно. Управляват в системата на референдумите хората, които задават въпросите за референдумите. Мога да ви дам пример. Става дума, че мога да ви дам пример. Искате ли да ви задам един въпрос по два различни начина? Не, ще го дам като пример все пак. Първи въпрос е, искате ли да участвате във война? Съседи кой си? С съсед. Втори въпрос. Искате ли да убият сина ви и вместо това да използваме ядрено оръжие, за да запазим живота на сина ви? И двата един отговор. Един и същи въпрос, отговорите ще са бъдат много различни. В системата на референдумите управляват хората, които пишат въпросите. Да.